Чакаме всички чакаме без изключение. Всички групи. Айде пожелание Чок Шукар. Айде Ишвал. Айде бакала. Чок Шукар, Чок Шукар, Чок Шукар, Чок Шукар съм, Чок Шукар, Чок Шукар. 50 дочки, 100 дочки, 150, 200. Još ovo gori! Още 50 дочки от нашия батко, от Беко оригинално. Айде е шоу! Илга Салон. Батко Ариф казва да поздравиме всичките един по един. Ким се дарува съм. Живи здрави, първият поздрав за всички юмерджи. Първият поздрав е за тебе, батко. За Алдин тройката оригинално. Алдин тройката. Така, 50 точки от него за оркестъра. Кажете само за него. Хайде, хайде, хайде. И шоу, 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 шоу. Поздравай много специално за батко ми Дженгиз. Една пана за оркестъра. Айде, Георги Молито! Ablam çok sağlam bilirsiniz. 200 евро! İki Arif bir Canerici. Kaka minisi играе по 200 дама. Айде, Молито! Още на бана за Георги Молито! И още на бана! Илга Шоу! Илга! Поздрава е много специално сега за другия дядо. За Мате Левента оригинално. Като поздравява много специално своята внучка и всички колеги от Юмер. Една пара за оркестъра. Хайде, шоу! Още пари. Още пари. Още пари. Още. Още. И още. Поздравя много специално от Вели за всички приятели, за всички юмерджи. 50 дочки за оркестъра! Илга Шоу! Поздравя много специално за Чопара! 50 дочки! Още 50! Още 50! Тогава, Соло, това е личният шофьор на оркестъра, да знаете, за най-добрия! Аз съм свидетел най-добрия за нашия батко оригинално! Собър бани! Ако обича лично категорично, Симо! Ела тука, брат ми! Така, това е другия Собър бани! Яша! Значи това е другия шофьор! Той ме вози мене до Анага! Лично категорично за Симо! За Чопара! Дочки от Симо! Нека да бъде жив и здрав! Айде, Георги Молито! Айде! Соло! Най-добрата камера! Така, специално 50 дочки коле попара айде те седничи. Оригинално Kopar darbukana ağzını. Yırt.
Ajde, kole! Samo vrvaj. Така. Поздравление за